Втората част на предаването започва. В нея ще говорим с нашия гост тази сутрин, заместник кмета по образованието, госпожа Надежда Чакърова. Добър ден! Поканихме ви във връзка с голямата среща, която се проведе в Стара Загора, края на миналата седмица, в петък. Един заключителен проект, по-скоро работна среща. Стара Загора беше избрана всъщност за такава, за домакин на тази среща. Делегация от УНИЦЕФ, така с доста стабилно присъствие, беше в Стара Загора. И за това всъщност да ни разкажете всъщност какви са резултатите. На 21 април в петък Стара Загора беше домакин на заключителното събитие. Това беше заключителното събитие по пилотния проект на Европейския парламент за гаранция, европейската гаранция за прилагане на гаранцията на децата. В нея участват 7 държави, като включително България, Хърватия, Италия, Гърция. Имаше представители от всички държави в Стара Загора. Като делегацията беше от госпожа Кристина Де Бройн, която е представител на УНИЦЕФ за България, както и с присъствието на 2 заместника министърки, госпожа Ефремова и госпожа Клисурова от Министерство на социалната политика. Действително беше на високо ниво. Идеята тук на тази среща беше, че освен работната среща, която протече и като отчитане на резултати, всъщност заедно отидохме на терен, точно където се е въведена услугата в Стара Загора и точно където се работи. Едното място, както виждате тази снимка, тя е с госпожа Ефремова, бяхме там. Това е Центъра за ранно детско развитие. Единия компонент от програмата, от тази пилотна програма, в рамките на тези 3 години беше въвеждане на добри практики и ранна интервенция и скрининг на деца с увреждания, които са в много, много, много ранна възраст. Защото е доказано, че ако евентуално се успее да се помогне в тази възраст и се установи проблема в първите 30 месеца, много по-лесно се развиват нещата в бъдеще за детенцето. Другото място, на което също на терен отидохме, това е Центъра за социални услуги с изнесения офис, който е в квартал Лозенец и който всъщност е направен точно по тази фаза по проекта. Хубавото е, че там имахме обратна връзка както с специалистите, които работят с децата, така и с родители на самите деца. Всеки от тях, от родителите, разказа колко му е помогнало това като пряка и непряка подкрепа, защото в рамките на този проект доста специалисти в Стара Загора преминаха обучение как да се помага, как да се реагира в такива посоки, как да се работи устойчиво. Точно това е, да. Точно това е, като съответно на тази среща имахме и представители на 6 детски градини, в който също влезе на проекта. Тези 6 детски градини получиха като щатни. Имаха в тези 3 години имаха като щатни специалисти при тях и споделиха също обратната връзка, че е било от изключително значение да имат на разположение психологи, логопеди, абсолютно всякакъв вид специалисти, които могат да помогнат в ранното развитие на детето. Голямата идея е тепърва да продължат подобни дейности. Може и би действително. Да кажем малко какво означава европейска гаранция на детето? Европейска гаранция за детето, това е правото и достъпа за правото на децата за достъп до образование, до здравеопазване, абсолютно до всякакъв вид услуги, които предлага държавата и които могат да бъдат само единствено в полза на развитието. Идеята с този проект е точно такава, да няма изключени групи от децата, да има децата с увреждания, децата, които живеят в уязвима среда, децата, които са социално изключени по бедност, те да имат равен достъп и равни права. Очевидно до тези услуги. Това става чрез финансиране, чрез специалисти. Да, специалисти. Чрез условия, които се създават точно благодарение така. И на самата община. Точно така, благодарение и на общината, но това е една подпомагаща обучение, защото обучението, което тук се проведе към специалистите, действително е много ценно, което се прилага, т.е. с добавена стойност, в смисъл, то ще се прилага във времето. Да. Наученото остава. Наученото остава и ни е много ценно, действително. Колко това деца като са обучение. Обхванати?
16 000 деца са обхванати по принцип. Тук в Стара Загора са обхванати около 300 само в този център за ранно детско развитие, около 600 в социалните услуги, в детските градини. Имаме 6 детски градини, в които е работено по този проект. Пак казвам, това тепърва ще има всъщност и добавените ползи за напред, защото имаме много обучени специалисти, много добри разговори се проведоха в посоки точно политиките за включване на всякакъв вид групи от деца и да имат действително равен достъп до услугите. Прави впечатление, че в рамките на 2 месеца за втори път се срещате с делегация на УНИЦЕФ. Да, първия път беше точно преди месец. Всъщност тогава тръгнахме да организираме, защото подобна среща си изисква и организацията и самата работна среща. Тогава ни поканиха за Стара Загора да бъдем домакин. Съответно, за нас наистина е голяма чест, защото пък не става дума, аз пак казвам, само за работната част. Става дума за това, че всички отидохме и абсолютно всички представители отидоха на терен, видяха, чуха и обратната връзка. А това е много важно. Да сме на място. И това, което да виждаме, на място и на време. Само да кажа, че са официалните снимки, които получихме след събитието. Точно така е. Защото очевидно те имат изискване какви снимки могат да и срещата беше всъщност цял ден. Те пристигнаха, продължи цял ден. И мога да кажа, че беше така и с... Имаше и емоции, имаше и сълзи, имаше и хубавата част. В смисъл много затрогващи разкази от към родителя, на които... като обратна връзка. Смятам, че това е начинът. Да, смятам, че това е начинът да има правилния контакт между институционален, който върви, както и с хората, в които в случая и пряка и непряка подкрепа са получили. Казахте, че важното е, че тези контакти продължават и за бъдеще. Да, разделихме с УНИЦЕФ така с уверението от тях, че в Стара Загора те първат други програми от УНИЦЕФ, понеже за вие знаете, това е изключителна организация, която е в помощ на децата за пряка и непряка. Световна организация. Световна организация, авторитетна е. Да, че абсолютно те първа ще обсъждаме и други идеи, които са в помощ на Стара Загора на децата и на региона. Добре. Да. Ако искате да имаме още малко време да кажете всъщност някаква оперативна информация, която е свързана с вашия ресор. Оперативна информация, тя е ежедневна и динамична е ресора. Така, вие знаете, че образование... Срещнахте се вече с всички детски градини, училища, след стъпването в длъжност. Постоянно, да. След стъпването в длъжност, постоянно. Вчера имахме работна среща, бях поканила, инициирах директорите на всички училища. По повод това първо да си поговорим, да се утвърди цяло взаимодействието между нас, диалога, който е постоянен, така или иначе. И всъщност другата причина, заради която беше инициирана тази среща, беше по повод, преди 2 седмици бях в Министерство на образованието, точно по темата за STEM центровете. Знаете за STEM центровете, които са... Те не са на конкурентна основа, всяко училище може да получи, има графици за кандидатстване. И това, което вчера успяхме така да направим с колегите и от обществени поръчки, и от госпожа Шопова от отдел инвестиции, молбата ми беше всъщност цялата тази информация да бъде сведена така до конкретни стъпки, които да не са плашещи, че не е толкова сложно да се кандидатства. Звучи малко непознато. Точно така е, точно така е. И моята цел беше да знаят сложно. Директорите на училищата да знаят, че могат да питат за абсолютно всичко, чисто технически, ако нещо имат, което да ги притеснява в самия процес на кандидатстване, то нещата не са... Може би всички трябва да знаят какво печелят, ако станат такова училище. Да, точно за това. Какви ползи всъщност за децата разбира ще се, има. Разбира се, ползи винаги има, защото в крайна сметка това са едни ресурси, в които може да се създаде един съвременен кът, който има достъп до нови технологии, до ново оборудване децата. Ползите са ясни. Въпросът е в самото проект. Въпросът е на тях да са ясни. Смятам, че само можахме и успяхме да помогнем вчера. Някъде мисля, че мернах, че последно Иван Вазов. Иван Вазов има Паиси Хилендарски. Тук идеята е, че тези средства и този ресурс, който е по плана за възстановяване, го има за абсолютно всяко училище. И го има за училищата, които са и в селата на общината, Стара Загора, за малките училища. От ръководствата ли зависи дали ще се включи от тук вече училище? Точно това казвам, че от ръководствата и в крайна сметка пък ние като администрация
те да знаят, че няма проблем за всякакъв вид сътрудничество и помощ в тази посока, да. Защото сроковете са до края на август, това са концепциите, които те трябва да представят и вече самото изпълнение е до 26-та година, до 2026-та година. Но пък е много важно да се спазят сроковете, за да могат да кандидатстват и ресурса. Ето казваме, сроковете са до края на август, да. Така че има време да се и всъщност подготвят. Се оказва, че по тази, нали, с тази с това кандидатстване при едно добра организация на, и добро стиковане на усилията в тази посока, то е достъпно за абсолютно всяко училище. Нямаме изключени, защото едното училище е голямо или другото е малко, нали, в никакъв случай. Спазен е принцип, очевидно, за ранния достъп. Да, бяхме поканили и директорите от селата в общината, които са абсолютно всяко във всяка категория разработихме, така че да е по-лесно, чисто технически, информацията и вече да се върви напред в тази посока, защото това е бъдещето. Да, това е бъдещето, да, абсолютно. Добре, на финала буквално с няколко думи около кампаниите за първи клас и за детските градини. Така, за първи клас отваряме електронната система на 18 май. Имаме пълна готовност. За детските градини беше отворена системата. В момента вече е обявено от петък 21-ви е всъщност класирането. Второто класиране ще е юни месец. Нямаме някакви... Мога да кажа, че нещата са така и с новата детска градина, всъщност, която ще се отвори в центъра си, балансират желаещите. Първи клас, абсолютна готовност от наша страна има. Да, за той има време да кандидатстването, така че да. Да, така че работим в така доста посоки. Мисля, че всичко е, въпросът е да са по-добре и децата. Няма катаклизми и за образованието, да. Кандидатстването, да. Не, не, не. Да, да. Добре, така приключваме тогава. Да. И пожелаваме успешни така намерения. И ето виждаме ги. Между другото, да. Направим впечатление, че може би за първа година или аз да не съм видяла, но във Фейсбук имаше такава страница, в която всички училища абсолютно, си бяха да, направили това е същото, клипчета. Да, да, за това първи е също клас. Една инициатива, която пък се прие много добре. Предложихме всяко училище да се направи виртуални отворени врати. Нали? Да. Естествено, отворените врати винаги са ги правили, чисто физически. Но в социалната мрежа... Да, но пък така е много по-лесно, да. Да, и вече имаме страница, която е много така активна на образование на ресора, точно с цел да родителите се... Родителите влизат и разглеждат. Да, да се компилират, да, точно, да. Абсолютно всички и да имат вече... Кой ги прави или всяко училище? Ресора ни, всяко училище си ги направи, а ние в ресора ги обединяваме, така че всеки родител да бъде улеснен, да влезне в страницата, ако няма възможност. Защото видях, че физически. Че начин направени, очевидно, че всяко училище ангажира екип. Да, и техен си екип, със собствен екип си ги подготвиха нещата, да, което добре. Така стана много свежо за първи клас. Имате време да ги погледнете, 18 май има още месец, така че почти по-малко. И така, приключваме с този разговор. Благодаря за участието. Приятен ден. Успешен ден и на вас.